Катизма 13. Добро е да славим Господа и да възпяваме славата и чудесата на Неговата майка, присно Дева Мария. Разгласяйте с бодър ум щедростите й, възпявайте я всички заедно с гуслите на сърцето си, за да се възвеличат над нас чудните й дела. Безумният няма да ги проумее, а които я търсят, ще бъдат приети като жители на небето и които носят в ума и сърцето си пресладкото й име, ще бъдат записани в книгата на вечния живот, ще бъдат насадени в дома Господен, в дворите на нашия Бог ще разцъфтят. Господ царува, Той е облечен във величие. Облече и благословената си майка с изплъстрената дреха на всички прекрасни добродетели, защото на осветения му от Светия Дух дом подобава такава святост. Научи и нас, владичице, да вършим всяка правда. Обличи душите ни в дрехата на спасението, за да не се окажем извън Христовия чертог. Помогни на нас, в които е оскъдяла чистата съвест, преобрази я и ни удостой с жребия на небесната истина. Бог е Господ на отмъщенията, защото на праведния му съд подлежат неразкаяните ни грехове. Но ти, всемилостива владичице, го молиш и прекланяш към дълготърпения. Ако ти не ни помагаш с твоето застъпничество пред него, ожесточената ни душа навярно щеше да се всели в ада. Блажен е, който разбира със сърцето си твоето майчинско застъпничество. Не е напразна молитвата, с която се моли пред теб всяка грешна каеща се душа. След множеството грехове, в съвестта й небесните ти утешения ще ободрят и мрачният дух на отчаянието ще изчезне. Слава на тебе, Царице Небесна, спасение на грешните, търсещи спасение. Радвай се, Пресвета Преснодево Мария, която си по-високо от всички ангелски и архангелски чинове, Дева преди Рождество, Дева по време на Рождество, Дева след Рождество. Моля ти се, дарувай ми благодатта на възлюбения душевната и телесна чистота, та да не се лиша от благодатта на Светия Дух. Дойдете да запеем на нашата владичица Присно Дева Мария, да я приветстваме с псалми и да я възхвалим с духовни песни. Дойдете да се поклоним и да препаднем към нозете й и да изповядаме с покаен плач греховете си пред нея. Тя ще измоли милост за нас от възлюбения си Син, нашия Христос Бог. Тя ще свидетелства за нас на Божия съд, ще се застъпи за нас при смъртта ни и ще ни сподоби заради молитвите си с вечно блажен покой. Възпейте с благодарение песен нова, възпейте на Божията майка всички земни краища, разгласете между народите славата й и сред човеците чудесата й. Небесна слава сияе на пресвятото й лице, кротост и смирение са в очите й, да се веселят небесата, приели в себе си всесилната царица, да се радва земята и да прослава преславното й име. Господ царува, радват се небесата и земята, радва се повече от всички небесни жители и земнородни, възлюбеното му майка, пречистата Присно Дева Мария, в цялата си сила на неговото владичество. Покланяйте й се всички райски жители, ангели, архангели и всички небесни сили, прославете вашата велика царица. Патриарси и пророци, изплетете й вечна похвала. Апостоли, светители, мъченици, изповедници, девственици, пейте и песни сионски. Веселете се всички праведни за препрославената владичица, разгласяйте винаги
и навсякъде със сърцето и устата си паметта за нейната святост. Звездо, вечно сияеща, присно Дево Марие, моля ти се, просвети греховната ми слепота, чуй въздишката на душата ми, за да те обичам още по-усърдно, изпълни сърцето ми с небесна благодат. Тъй и аз, макар и недостоен, но закрилян досега по благостта и милостта на Твоя възлюбен Син, моя истински Спасител, да се причастия с трошици от трошиците от трапезата на вечното веселие. Възпейте песен нова на нашата владичица, защото тя извърши дивни чудеса сред християнския род, разпростря милостта си до краищата на земята. Преславното й име беше чуто по цялата вселена. Ние повече от всички вярваме и изповядваме, че тя е била и винаги ще бъде наша премилосърдна майка, бездна на милостта и щедростите, стълба към небето, мислен ковчег, с който безопасно ще се спасим от вечния огнен потоп. Господ царува, прослави се заедно с него и възлюбената му майка, която по-почитана от херовимите и по-славна от серафимите, стои отдясно на Бога. Голяма е славата й в Сион и великолепието й в горния Иерусалим. Велика е похвалата й и на земята, и църквата на вярващите възхвалява преславното име през всички векове. Възкликнете към Божията майка, всички верни и благочестиви люде, молете й се с благоговение и се радвайте пред нея с духовно веселие. Пристъпете към нея със смирено сърце и в усърдно умиление преклонете колена пред светия й образ, осиян от небесна благодат. Да бъдем чисти по сърце и тя ще ни яви себе си в мир и тишина. А от когото Царицата Небесна, заради ожесточеното му неразкаяние, отвърне лицето си, за него няма надежда за спасение. О, премилосърдна владичице, спомни си за нас в благоговението си и ще изчезни адската злоба. Милост и съд ще възпявам, Царице Небесна. Ще възпея милостта ти, заради която, ако смирено изпроси от тебе, няма да погина, а ще се спася. Ще възпея съда, по който поради беззаконията си се лишавам от майчинското ти благоволение към мене, но ще възхваля с песен преславното ти име, владичице, и ще намеря истински покой за душата си. Възнесох ума си към благостта и щедростите ти и няма да се лиша от упованието и надеждата си на тебе. Утвърди слабата ми душа във вяра, надежда и любов към възлюбения ти Син, моя Спасител и Бог, та да ме удостои чрез тебе с прошка на греховете ми. Радвай се, която обичаш уединението и желаеш вечен покой за всички вярващи. Дево, най-кротка от всички девици иерусалимски, благоуханен цвят, тиха и незлоблива гълъбице, чедолюбива майко, моля ти се, разпръсни суетните ми помисли и събери разсеяния ми ум, защото към тебе въздишам и на тебе винаги се покланям. Амин. Неизмерима е благостта на Твоето милосърдие и като зная божествената ти сила и власт, усърдно викам към тебе, владичици. Избави своя раб от всякакви тежки скърби и изпълни с радост сърцето ми, зарадвана от Бога. Опълчи се против онези, които враждуват с нас, защото силно напада Твоето наследие, всецарице, погуби наглостта им, за да усетят силата ти. С божественият си поглед всички изтреби. Надеждно спасение на християните, неотслабваща застъпница за грешните, наша силна помощнице.
Покрий ме с Твоя властен покров и се моли за душата ми в смъртния час. О, Пресвета Владичице, моя Богородице, Небесна Царице, спаси и избави мен, Твоя грешен раб, от неправната клевета, от всякаква беда и напаст и от внезапна смърт. Бъди милостива към мене през всички часове на деня, сутрин и вечер, и ме пази по всяко време. Закриляй ме, когато стоя, когато седя и когато ходя по всичките ми пътища. Запази ме и през нощните часове, когато спя, покри ме и се застъпи за мен. Защити ме, Владичице Богородице, от всичките ми врагове, видими и невидими, и от всяко зло нападение. На всяко място и във всяко време ми бъди преблага майко, непревзимаема стена и силна защита винаги, сега и всякога, и във вечни векове. Амин.